Вече 12 часа всички сили на МВР работят на територията на община Костанец. Изчистваме, така бих казал, един огромен район, който е с тежка пресечена местност, включващ реки, дерета, висока растителност, ниска, хръсталаци, което не е доста сили и средства на МВР. Каква техника участва днес? Участват високопроходими машини, участват термовизори. Както всички видяхте, има и изключително много кучета и абсолютно всички места се обхождат. За сега конкретна следа, за съжаление, нямаме. Казано на друг език, не сме му влезнали в пътечката. Доста е трудна работата. Оценката ще се даде, когато приключи операцията. Психолозите какво казват на него? Може ли и вие да кажете на хората? Бих казал, че са от помощ и така дават яснота за неговия характер, като се потвърждава неговия асоциален тип. Казвате, че облеклото ще се промени, значи това не остава актуално тъмносиньо яке. Казвам, че е възможно да се промени облеклото. Всеки един човек може да се преоблече, дори да го обърне наобратно. А нека да оставим основните характерни белези на лицето. Все още нямаме оплакване и се надявам да нямаме. Моето наблюдение е, че гражданите така доста ни помагат и ни разбират напълно, за което им благодаря.